Доктор вече... Ей, тук върчат лиги! Да би сбил! Ти няма да играте от хората поправи. Ай, Марко, който си изклесал на сис. Докторе, аз с лодката духа дали има. Още не е взел толкова. Повече гърбет в него. От тук 5 човека. Ето вече знаете обеници. От Лием. Чуткраните от някъде. Ама некой двор трябва да има. О, да, това имаше ли обеници от двор? Не. Пъдър. Абе, чек там. Но, трябва да слушатка. Това си помогна от каквото си слава, бе. Къде е шега, бе? Сега ми е екстра. Така обаче съм овчар. Така си виж на очите, бе. Да, така ми е много голем. Като кубанер. Като кубанер. Манер при жътна. Ей, вижте пика тук. Да, бе, Пика на чапаките. Абе, па кой ще си много? Ай, що си пика на чапаките, бе? Не, аз ти е клип, бе. Доктор си пика на чапаките. Като германци. Завикам се. Германците са нали пият и си Да пикаме, аз само я пикам, бе. Ако чека да видим. Няма да пикаш. Няма да ме мързи ти, но си 7 часа на тъчета. Пикшам аз. Гей, ти какво правят с гумата? Това справ. Ти на попа лоб на другия път. Ей, ти се пак е пизде. Мерси, бе. Ти само ни дай да джок, на джок. Там гледам да джок. Абе, какво ще има някой на тарика? Какво е? Да ти сложиш кой в устата, после да те убия. Абе, поек. Това има ли часа на колко часа? Да. Не, бе. 2 часа. 2 часа? Това е палучка е. Ти си готвиш езика, бе. Аз ще да падем ключи, но да са нас ни оплата на улу. Къде си ли, бравак? Да ти нали уния си да спиш? Знаеш къде си чул? С кабел палим. Кой ти звъка ключовата? Тук съм лучка и гулча. Не, въздухме си убедим. Не, рингове се увежда, вътре, он не знае да плува и рингове. Он с Риза, он спасител, бе. Абе, с Риза. Да, едно кампче бъде, бе. Елефи 20. Той ни е познал на промоция. Как ще отидем? Си мислите с колко пътока, бе? Ме боле малко, когато сутринта като изпиха на бира. И мене се палиме циколата. Храна си скъпах и ми Абе, ще се реме, ще се реме. Че серто гашите ли? Те, че се реме, ама моето арет много редко и само прави. И моето също. Тече, крачува. Аре, да снимам. Айде, пикай да се мани. Не мога, не. Мога се Що си го другил? Не съм, бе. Не. Бе, сни си там. Аз тия си тия домати, но няма да ги гледа тук сирък по правилно на домайна. Малко, като стъгнем утре, може да се сърме тук. Ще серем на масата са. Ама не е реално да са, има там море, утре ще ми разнасят за какво се прави. Ама какво е бойфар? Ама не, ама нали тук си ми и ти ме, дай че си серем се на масата. Горите пъгнете пъгнете. Само не се изтрапа. Нормални ме? Андрейчо, най-големия лайм ще бъде някой да се откачи да си изсея отгоре на дачията на кабината отгоре. Клек, Занимаваш ли и тебе, бе? Ей, я съм падал, я бех едно дърво и като паднах от дървото на дачата. Ето се пикам тук от лайсата, помниш? Добре. От дървото на дачата. Ти се горе и се изсери. Ей, от вечер да направим тази работа, не вече. Не бегай, бе, да види хуя, бе. Колко умира? Умира да види някой кукуй. Ама мен ми е лесно на мен юне, защото черен да имах това ще е бати. Черен си, Уй, се без ръка. негър. Какво е чупе, бе?